Изборният кодекс обратно в парламента. Президентът наложи вето. Това са новините на 7 май, събота. Заплаха за разпад на коалицията заради президентското вето. Определям го като национално предателство. Това вето. Битка в БСП за председателското място. Кой ще застане начело на партията? Стотици българи остават блокирани на гръцки острови. За първи път мюсюлмани стана кметът на европейска столица. Благодаря ти, Лондон! Президентът наложи вето на промените в изборния кодекс. Росен Плевнелиев настоява българите в чужбина да могат да гласуват без ограничение. Мотивите според президента: демокрацията живее чрез изборите и лошите практики при гласуването не трябва да разединяват хората. В позицията Плевнелиев предупреждава, че ако депутатите приемат текстове, които нарушават основни права на гражданите, той ще сезира Конституционния съд. Какви са реакциите сред управляващата коалиция на наложеното вето? Националистите вече предупредиха, че напускат, ако то не бъде отхвърлено. А премиерът Борисов видя риска за управляващото мнозинство и свика своите във вторник. Веста за президентското вето завари ръководството на ГЕРБ в съвсем не политическа обстановка. Поноси иначе верме в Златоград. От парламентарната група на ГЕРБ ние сме склонни да се съобразим с тези мотиви, които президентът изложи. Знаете, че ние сме направили много отстъпки, защото ние нямаме абсолютно никакви претенции относно промяната на правилата за гласуване, които бяха въведени в предишния изборен кодекс. Със съботното си решение обаче държавния глава ядоса националистите във властта. От ВМРО нарекоха аргументите му празни приказки и го обвиниха в слугинаш на турския президент. И заплашиха, че ако ветото не бъде отхвърлено от колегите им депутати, няма да стоят във властта нито час повече. Определям го като национално предателство. Това вето, ние няма да отстъпим от основните пунктове в нашата програма, задължителното гласуване и конкретно ограничаването на намесата на Турция във вътрешните работи на България. С своето решение президентът изправи България пред една политическа криза. Той жертва стабилността в случая в името на своите политически амбиции. Подкрепа от ДПС, от страна на ДПС, на неговата кандидатура за втори мандат. В деня на президентското вето коментара на премиера беше във Фейсбук. Бойко Борисов обяви, че ГЕРБ е в сложна ситуация и с риск за стабилността на кабинета. Във вторник партията ще реши как да действа. Според премиера, стабилността на държавата е отговорност на всички партии и по темата изборен кодекс ще се търси справедлив консенсус. Външният министър беше по-обран в коментара си в името на по-добри стандарти за българите в чужбина. Не мога като представител на изпълнителната власт да бъда коректив нито на законодателната, нито пък на президента. Смятам, че винаги, когато има разговор, това е позитивно. Тази стъпка създава възможности за малко по-разширен диалог. А опозицията напомни, че има и още забележки към правилата, отвъд атакуваното от президента гласуване на българите в чужбина. Знаете, че ние искахме вето и не само с този мотив. Има достатъчно основания за противоконституционно включително по отношение на отнемане на правото на хората, които не са гласували, а след това преминаването през бюрократични процедури. Според Плевнелиев, ако кодексът остане такъв, с доверието на българите в чужбина е свършено. Преди да се стигне до президентското вето, промените за гласуването навън бяха приети след среднощни заседания на депутатите и спешни разговори в коалицията. И на фона на това БСП с курс към предсрочни избори. Конгресът на партията заседава и в момента и вече би трябвало да избира нов лидер. Мия Димитрова е в Националния дворец на културата. Мия, добър вечер. Добър вечер. И така, битката за лидерския пост в партията от 28 кандидати. Вече неофициално знаем, че влизат петима души. Това са Михаил Миков, Корнелия Нинова, Валер Жаблянов, Георги Гергов и Красимир Янков. Кой от тях ще бъде новият лидер на партията, обаче най-вероятно ще стане ясно по-късно. Ще стане ясно по-късно днес или може би дори утре. Гласуването трябва да започне около 20 часа, но по всичко личи, че може да има и забавяне. А още преди конгреса отвод си направи бившия лидер на партията Сергей Станишев. Ето още от атмосферата днес. След близо две години начало на левицата дойде време за отчети и анализи за грешките на партията и грешките на другите. Да сложим край на вътрешно партийните боричкания, които най-често губещи е не отделният човек, а самата партия.
Защото подобен род ефектни способи за личностно изпъкване отвращават хората, които са извън партията. За загубата говорят и резултатите на партията. Доверието на хората в политиката и партиите днес е по-слабо от всяко. Част от този процес е и намалялото доверие към Българската социалистическа партия. В едночасовия си отчет Миков критикува работата на държавата в основни сфери. Говори за бедността и демографската криза. И според него днес е време за предсрочни парламентарни избори. Президентският вот пък ще покаже според Миков дали БСП си връща доверието. За промени в партията заговори и сочената за основен опонент на Миков за поста Корнелия Нинова. Организационни промени в структурите на БСП, защото имаме нужда те да станат силни. Незабавни разговори с всички извън БСП ляво мислещи хора. Заедно с тях до края на годината да изготвим един национален план. С тяхната енергия и сила да вървим към предсрочни избори. Критики към развитието на левицата не спестиха и други кандидати. Постоянно загуби. Време е да се даде ясно картина какво се случва в партия всъщност. Смачкани, унижени, неуважавани, не сяваме респект. Това БСП ли? Изборът на новия лидер ще бъде обявен официално утре. Прогнозите сочат, че най-вероятно балотаж все пак ще има утре и той най-вероятно ще бъде между Корнелия Нинова и Михаил Миков. Мия Димитрова от Конгреса на Социалистическата партия. Успокоява се обстановката в Раднево. От града са изтеглени допълнителните сили на жандармерията и полицията, които бяха извикани заради масовите протести на жителите в търсене на справедливост. Днес пред общината се събраха 20-на майки с деца, които проведоха символично шествие по улиците. Те отправиха същите искания, които стотици техни съграждани скандират няколко вечери поред. Да бъдат наказани виновните за побоя на трима младежи и за повече сигурност. А стотици българи остават блокирани на островите Корфу и Санторини в Гърция. Заради двудневна стачка не работят фериботните линии, не пътуват и влаковете и обществения транспорт. Ситуацията обобщава кореспондентът ни в Гърция Бойка Атанасова. За мнозина българи почивката в Гърция се превърна в ад заради националната стачка в страната. След сигналите от остров Санторини, днес народниците ни алармират за най-малко 10 автобуса, блокирани на остров Корфу. Туристите се намират на пристанището на острова и се водят преговори за транспортирането им, но без резултат до момента. Обаждания има и от островите Закинтос и Лимнос. Заради спрените фериботи, единственият начин за измъкване от остров на Гърция е със самолет. Двете гръцки авиокомпании обявиха извънредни полети за днес и вторник от островите Каматина и Солун. Българското посолство е в постоянна връзка с отдела за борба с кризите на гръцкото външно министерство и с Министерството на търговския флот. Оттам са съобщили, че има вероятност стачните действия на работещите в морски транспорт да бъдат прекратени утре, но могат и да продължат. Всичко зависи от това какви текстове ще се гласуват в проекто Закона за пенсионното осигуряване утре. На важен кръстопът сме, но сме решени въпреки всичко да направим пенсионната реформа. От българското посолство призовават българските граждани, които имат нужда от съдействие, да звънят на телефоните в двете дипломатически институции в Атина и Солун, където има дежурни служители. За новините на Нова, Бойка Атанасова. Гръцките медии с потресаваща история за насилие над българско дете. Тригодишното момченце е бито и връзвано от родителите си. Вързано е оставено и само, докато майка му и баща му си търсили работа. В момента то е поверено на социалните, родителите задържани. Каналджии ограбили нелегални мигранти са задържани от гранични полицаи. Акцията се провела край село Факия. Граничарите са натъкнали на 4-членно семейство от Турция, които проникнали нелегално в България. При направения разпит станало ясно, че каналджиите, които са ги вкарали у нас, са им откраднали мобилен телефон и голяма сума пари. Веднага граничарите са започнали претърсване на района и са арестували 6 мъже. От тях са открити откраднатите вещи. За случая е уведомена прокуратурата. Исторически избор в Лондон. Садик Хан не само стана първият кмет мюсюлманин, но спечели с най-голямата преднина в историята. Още в първия ден след изборите, новия градоначалник се видя принуден да влезе в църква. Вижте причината. Садик Хан официално се вписа като кмет на Лондон. Първият градоначалник мюсюлманин се видя принуден да стъпи в длъжност в един от най-известните християнски храмове в Англия, катедралата Садък. Нашият пръв кмет мюсюлманин. Нещо, с което ние, като християнска общност, много се гордеем.
Казвам се Садик Хан и съм кмет на Лондон. Садик Хан е олицетворение на успеха след имиграция, пише британската преса. Родителите му идват в Лондон, Пакистан през 1960-та. Семейството живее в общинско жилище и децата учат в държавно училище. Не могат да платят за елитно образование, но благодарение на добрите си оценки влизат в университет и се реализират в живота. Тук съм само защото Лондон ни даде тази възможност. Подаде ръка на мен и моето семейство. Победата на Хан е важна за лейбористите, както и за привържениците на оставането на Великобритания в Европейския съюз. За разлика от Садик Хан, победеният кандидат на консерваторите е сред тези, които искат страната да напусне общността. Америка и България ще работят съвместно за отпадането на визите за сънародниците ни. Това стана ясно след среща между външния министър Даниел Митов и заместник държавния секретар на Съединените щати Антони Блинкен. Вторият по ранг в държавния департамент след Джон Кери пристигна вчера на работно посещение у нас. След среща с президента Плевнелиев и премиера Борисов, Блинкен оцени високо напредъка в борбата с корупцията и контрабандата. Американският дипломат даде заявка, че и двете страни ще положат усилия за падане на визовия режим. Твърдо сме решени България да се възползва от програмата за безвизов режим и се ангажирам отново пред външния министър, че ще работим много усърдно и в тясно сътрудничество за това. Кубрат Пулев излиза на ринга тази вечер в изключително важен матч за европейската титла с британеца Дерек Чисора. Какви са очакванията за двубоя и как се отрази скандалът при теглянето на двамата боксьори? Специалният ни пратеник в Хамбург, Богомил Грозев, по темата. Добър вечер от Barclay Run Arena. Това е арената, в която Кубрат Пулев и Дерек Чисора ще излезат на този ринг зад мен след точно 5 часа. Вече започнаха първите матчове от гала вечерта. В момента има пауза. Сега се обявява следващия матч. Но това, което се очаква тук тази вечер, комбинацията матча между Дерек Чисора и Кубрат Пулев, да бъде наистина много суров и с доста напрежение, което започна доста преди този матч между двамата. Но нека да видим. Случилото се по време на официалното мерене на двамата боксьори шокира организаторите на гала вечерта, промоутерите от Зауърланд, чието играчи са и Кубрат, и Чисора. Това е една от най-откачените срещи, които съм виждал. Ако знаете какво се случи отзад, камерата ви беше ли там? Спорът, кой точно е хвърлил бутилката в главата на Чисора, продължава. Не беше ли провокацията от едно момчето, един от българите, които беше тук в провокация? Ами вижте на камерите след това и така. Анализирайте. Анализирайте нещата, ситуацията. Нищо не се случи, човече. В момента, в който с Пулев бяхме лице в лице, едно от момчетата от неговия антураж, мисля, че моят близък приятел ме удари с пластмасова бутилка в главата. Каква е причината, не знам. Може да е расист, да не харесва чернокожи. Това, което признаха пред Нова телевизия организаторите, ще има финансови глоби и за двамата боксьори, но най-вероятно за Кубрат санкцията ще е по-голяма. Екшенът обаче изигра и друга роля. Клиповете с Мелето по време на кантара станаха истински хит в социалните мрежи в целия свят. И така неминуемо засилиха интереса към матча. Въпреки че букмейкерите сочат Кубрат за категоричен фаворит, треньорът на Чисора очаква сериозен двубой. Ще бъде тежък матч и за двамата. Пулев е силен боксьор. Видяхте на мача с Кличко, 2-3 пъти беше на земята, но винаги се изправеше. Така че очакваме тежък двубой. Дерек е подготвен за силен матч. За силен и успешен матч се готвят и българите в Хамбург. Победа очакваме, какво друго? Победа, ние сме с него. Смятам, че Сори е доста изнервен, защото знае, че е по-слаб от Кобрата и ще загуби матча. А стотици хиляди по целия свят ще стискат палци на Кубрат от екрана. Не пропускайте боксовата схватка тази вечер по Диема Спорт и Гонг Плей. Студиото започва малко преди полунощ. А у нас хиляди жители и гости на Златоград се насладиха на най-популярния родопски специалитет – златоградското чеверме. Още за празника от Василена Гръбчева. Златоград днес, а подготовката започна 15 часа по-рано. Трябва да се зашие добре, да няма въздух и да може вътре да се задуши агнето. Засоляват, слагаме масло вътре
И тия специалисти ги зашиват и след това вече ги подготвяме за огъня. И продължаваме етапно и сядат хората и въртат някъде от 6 до 7 часа. И майсторите на чевермета останаха на постовете си чак до сутринта. Че смята се за готово, като вземиш шестносчето и отрежеш малко, значи коричката да бъде така крехка, да има така леко, как да ви кажа, кафеникъв цвят. Как да разберем, че е наистина завършен чевермето и готово за хапване? Значи, щом така започва да се разпуква, тук по шеловете, така кафеникаво и когато се пипне, ето. Потъва пръщчето. Потъва, да. А вече след като се разчупи, ще разберем и вътре. Освен 150 чевермета, сърцето на Родопите огласиха и 101 кабагайди. За новините на Нова, Василена Гръбчева. А ние ви благодарим, че и тази вечер бяхме заедно. Не пропускайте спортните теми и прогнозата за времето. Приятна вечер! Темите от деня коментирайте на Facebook страницата на новините на Нова.